има се едно време, защото все пак трябва да е време, където един човек, наби име Иван Костников, аз съм Иван Костников, отиде за бой, за война с смърт. Целта му е да използва най-силния удар и да бъде най-силен. Те успели, те получили космическите сили или нещо да бъде слабак. Не разберете, като гледате този филм. Ето с когато ми научила ми зависа камерата в войта. Иван се запуста в страна, следващото стоне. Къде съм? Какво стана? После Иван слезе навънка и разгледа около себе си. Това място е много интересно. Тук какво има? Аз се няма колко е точно. Така че Иван все още се разгледа. Ти. Сигурно е за това. Да, за това е. Което очаквам. Иван разбира се от телевизора и притиска влезе в него. Не знам как влезе. Околото косно. Така Иван изчезна. Гледайте за втора част на този невероятен филм.